От пожарната отчитат, че се увеличил броя на жертвите. Справката показва, че от началото на годината до сега при пожари са загинали 3 души, докато за същия период на миналата година е имало само един починал. Като цяло са регистрирани 800 инцидента, като са спреки материални щети са 155 от тях. Най-честите причини за пожарите са небрежност при боравене с открит огън и късо съединение. Човека е в основата на всички инциденти. Дори и метеорологично събитие да е, примерно, мълния, пак човек би могъл да го предотврати това нещо с изграждане на нови защитни системи и какво ли не още, което гарантира по-висока сигурност, безопасност, надеждност на обектите. 2 машини за работа с пропан-бутан в русенски заведения са били спрени от пожарникарите, тъй като не отговарят на изискванията за безопасност. Част от техниката, с която разполагат в русенската служба, е стара, но поетапно се подменя по проекти, припомни Димитър Павлов. Той допълни, че служителите, които работят в момента в звеното, не са много. При сериозен инцидент на повикване се отзовават максимум 7 огнеборци, което също е крайно недостатъчно.